Джиу-джитсу е бразилско бойно изкуство, което е съчетание между спорт и система за самоотбрана. Фокусира се върху граплинга и по-специално играта на земя. Известно е още като BJJ, той е една от най-използваните техники при свободните двубои от ММА. Упражненията с партньор играят основна роля в подготовката. От близо месец русенският клуб по бойни изкуства Хелиус също води занимания по все още непопулярния за сега спорт джиу-джитсу. Стана прекрасно, че наш бивш ученик, който се радваме, че ни е приятел, всяка година се връща в България и той започна да тренира в Дания джиу-джитсу. Сами видяхте, е доста добър напреднал. Едва синкоане, което е едно доста ниско ниво в джиу-джитсу, но има възможност да тренира при много големи майстори. Той е разработено като система за слаби хора срещу силни хора. Идеята е, значи, по традиционните спортове, да речем, като борбата и джудото, считат, че когато опонентът е съборен на земята и двете му рамене са опряли в пола, той е победен и боя приключва. Докато при нас в бразилското джуджитсу в общи линии започва от там. Обяснено ми е като микс между борба и джудо. Ние се шегуваме, че е като да сгъваш дрехи, докато хората са още вътре. Тук вече има множество атаки, от които можем да работим. Мога евентуално да пристъпя, да атакувам ръката. Заниманията са вечер, след 19 часа, в залата на клуб Хелиус.